Здравей, Милица, радвам се да те видя. Срещаме се пред музея на спорта, където току-що получи чек по програма Спортни таланти. Ти си един от тази годишните спортни таланти на Еврофутбол. Разкажи ни малко повече за себе си. Ами, казвам се Милица Мерчева, тренирам лека атлетика от 4 години и реших тази година да опитам да кандидатствам в вашата програма на Еврофутбол за спортни таланти и искам да благодаря, че ме подкрепиха. Радвам се, че си тук. Защо кандидатства? Ами, защото всеки един спортист, който иска да тренира на по-високо ниво, са нужни средства, които много трудно може да се осигури сам. А е в футбол прави това за таланите. Добре, отговорих хубаво и на този въпрос. Пожелай ни нещо на нас и на всички други твои колеги от програмата. Ами, пожелавам на футбол да продължава да подкрепя абсолютно всички спортисти. На всички спортисти никога да не разочарова в футбол. Благодаря.